Какво причини тежката катастрофа на индийски самолет само преди около месец и възможно ли е три неидентифицирани обекта да са отговорни за изчезването на легендарния полет MH370? Въздушният транспорт статистически е най-сигурният, който познаваме. Но инциденти и мистерии, свързани с него, не липсват, както днес ще се уверим. Как така два самолета се нацелват от нищото във въздуха и възможно ли е цяла една ескадрила да изчезне в Бермудския триъгълник? Останете до края. MH370. Стартираме с един от най-известните случаи от близкото минало, които нашумяха в публичното пространство. На 8 март 2014 Boeing 777 изпълнява полет от столицата на Малайзия до Пекин. Изведнъж прави странен ляв завой и тръгва на запад, а след известно време обръща дори на юг. И никой не знае причината за тези маневри. 40 минути по-късно изчезва от радарите и съдбата му се превръща в абсолютна мистерия. Най-разпространената теория е, че се разбива някъде в Индийския океан. Около случая обаче има много загадки. Първо, транспондерът или устройството, което обменя информация за самолета и самия полет, е изключен. Забележете, ръчно, докато са още във въздуха. И така реално самолетът изчезва от радарите. Незнайно защо малко преди да изчезне от екраните, самолетът променя височината си супер рязко. Ту нагоре, ту надолу. Боингът има и друга система, която през 60 минути се свързва с сателит в космоса, което доказва, че е летял поне 5 часа след като вече липсва от радарите. Никой не знае какво точно се е случило по време на тези часове. Теориите са много. Някой смята, че е отвлечен от терористи, но няма нито атентат, нито е поискан откуп, нито пък някоя организация поема отговорност. Според други, капитанът е отвлякал самолета, изключил е транспондера и искал да се самоубие. Но защо му е притрябвало да лети толкова дълго време преди да го направи, а не се е разбил веднага? Разпространява се видео, в което на термална камера се вижда как около пътническия самолет летят три обекта и изведнъж изчезват заедно с него. Вярва се, че силуетът съвпада с Boeing 777, който е преминал в паралелна вселена. Години по-късно се съобщава, че крило от самолета се появило на остров Реюнион, което подсказва, че може би наистина се е разбил в океана. Но причините за това остават напълно неизвестни. Небесният Титаник. Полет Air France 447 остава в историята със своята трагична съдба и прякорът Титаник на небесата, заради странните прилики около легендарния кораб. На 1 юни 2009 полет 447 излита от Рио-де-Жанейро за Париж. До този момент Airbus 330 е считан за изключително сигурен и с системи, надминаващи всичко познато до момент, пък и компютри, които предотвратяват евентуални човешки грешки. Около 4 часа след излитането си от Рио, самолетът изчезва от радарите над Атлантическия океан. Летателният апарат среща бури с грамотевици и силни въздушни течения, които водят до критичната ситуация. Въпреки доказателствата, че пилотите се опитват да възстановят контрола, поради неочаквано замръзване на сензорите за скорост и липсата на данни в реално време, самолетът изпада в беда. Започва да губи подемна сила и пада от 11 000 метра височина. След цели 4 часа без сигнал, първите отломки от самолета са открити в океана, но черните кутии се намират едва 2 години по-късно. И от тях разследващите чуват разговора между пилотите. Единият казва да вдигне машината, а другият отговаря, че ще се разбият. Разследването разкрива, и тук ще цитирам, че комбинация от неадекватни реакции на екипажа, неправилна оценка на ситуацията и технически проблеми довежда до трагедията. Загиват всички 228 души на борда. Катастрофата за пореден път напомня на човечеството, че нищо не е напълно сигурно и че не трябва да подценяваме мощта на природата.
Сега, отворете си един Clash Vit Focus с вкусна горска ягода и лайка за малко витамини, пък и концентрация, защото следват най-странните случаи в класацията. Полет 19. Точно след края на Втората световна война, рутинна тренировка се превръща в един от най-загадъчните инциденти в историята на авиацията. На 5 декември 1945 година, 5 американски бомбардировача изчезват безследно в района на Бермудския триъгълник. Екипажът от 14 човека на полет 19, състоящ се от 5 самолета, тръгват от Флорида за тренировка, но скоро след началото на мисията се сблъскват със странно време и навигационни проблеми. Пилотите, дали заради лошите метеорологични условия или пък заради нещо друго, губят ориентация и вероятно изпадат в паника. В един момент връзката с тях прекъсва, а спасителният самолет с 13 души на борда, изпратен да ги търси, също изчезва при мистериозни обстоятелства. Според записите на кулата, пилотите са тотално дезориентирани, нетипично за техния ранг и изобщо не знаят дори къде е сушата. Вероятно в лутането и търсенето на летище, коривото свършва и самолетите падат в океана. Други теории за инцидента включват странна мъгла, която е объркала компасите на самолетите и ги е пренесла в паралелна реалност. Този инцидент, както и последвалия изчезнал спасителен отряд, са една от причините Бермудският триъгълник да придобие тази злокобна слава, която си остава до днес. Полет 990. Този инцидент на египетските авиолинии с полет от Лос-Анджелис до Кайро се случва на 31 октомври 1999 и до ден днешен продължава да буди въпроси, както и огромен интерес. Боинг 767 се разбива в Атлантическия океан близо до бреговете на Масачусетс, като всички 217 души на борда загиват. Но обстоятелствата около самия инцидент бързо будят някои спекулации. Разследването показва, че самолетът е предприел резки и много странни маневри, които не могат да бъдат обяснени с техническа неизправност, нито пък с лошо време. Причините за трагедията се свързват с пилотска грешка, но доста доказателства водят до теорията, че става въпрос за умишлен акт. Според експерти, просто няма как дори и съвсем начинаещ пилот да извърши подобни маневри без да иска. Записите от черната кутия сочат, че вторият пилот е извършвал действия, които умишлено водят до загуба на контрол над машината, а това повдига въпроса за саботаж или пък за опит за отнемане на собствения си живот. Той повтаря неколкократно фразата «Разчитам на Бог». А сутринта, точно преди полета, е бил уведомен, че срещу него са повдигнати обвинения за тормоз. След точката, в която няма връщане назад, левият двигател се откъсва и самолетът се удря във водата със скорост 99% от тази на звука. Така всички на борда загиват. ФБР иска да разследва умишлено причиняване на катастрофата, но Египет отказва. Така този случай остава неразрешен и продължава да предизвиква множество въпроси и съмнения. B-47. През 1956 година, по време на студената война, американски бомбардировач B-47 Stratojet, изпълняващ уж тренировачен полет над Атлантика, изчезва безследно. Тук обаче става интересно. Самолетът е бил снабден с ядрена глава и то с сериозна разрушителна мощ. Полетът започва нормално, като пилотът, капитан Джеймс Смит, съобщава за някои леки технически проблеми с системата за гориво. Въпреки това той продължава да изпълнява задачата, като същевременно поддържа връзка с контролната кула и ги информира за ситуацията. След последния контакт самолетът изчезва от радарите, а опитите да се възстанови връзката с него не дават резултат. Търсенето продължава повече от 2 месеца, като се включват военноморски и въздушни операции, но без никакъв успех. По време на разследването не са открити нито отломки, нито каквито и да е следи от пилотите или самолета.
Дали става въпрос за откраднато ядрено оръжие или просто за инцидент, след който бомбата лежи на дъното на океана, и до днес остава загадка за военните. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре на видеото в подкрепа и да продължаваме с още по-мистериозните полети и изчезванията им в тази класация. Полет 404. Тук, приятели, сме свидетели на истинска загадка. От този самолет и до ден днешен, вече 36 години, няма абсолютно никаква следа. Нито останки, нито черна кутия, нито каквато и да е информация какво се е случило. Около 16 минути след излитането, в полет над Пакистан към Исламабад, следите на самолет Fokker F-27 изчезват завинаги. От тогава са проведени десетки търсения и изследвания на ситуацията, но помен от самолета няма. Първоначално се предполага, че самолетът може да е претърпял инцидент, но на нито едно от предполагаемите места за катастрофа няма следи от такава. Всички 57 души на борда изчезват. Умишлено наказвам загиват, защото останки от телата им до ден днешен не са намерени. Основната поддържана версия е, че самолетът може би се е ударил във висока скала в Хималаите и е паднал на труднодостъпно място и затова никога не е открит. Други пък естествено вярват, че е бил отвлечен или дори че е попаднал в друго измерение. Това си остава една от най-големите мистерии на авиацията, защото дори парченце от самолета не е открито вече над 35 години. Призрачният самолет. На 14 август 2005 година от Кипър излита Боинг 737, като крайната дестинация е град Прага. Минути след това пилотите предупреждават кулата за странни грешки, а малко по-късно сякаш всички в самолета просто онемяват. Той продължава да лети по правилния маршрут, но на автоматичен режим, а пилотите изобщо не отговарят, въпреки наличието на перфектна връзка между кулата и самолета. Било е предвидено кацане в Атина за презареждане с гориво и качване на пътници, но самолетът така и не се приземява, ами продължава да си се движи. Гръцките власти реагират моментално и изпращат изтребители, за да проверят какво се случва. Военните съобщават, че единият пилот лежи на контролния панел, а другите изобщо не се виждат. Минути по-късно горивото свършва, а самолетът се разбива в планината Граматико в Гърция, като всички на борда загиват. Разследването установява, че причината за това е загубата на налягане в самолета, което води до липса на кислород и изпадане в безсъзнание на всички на борда. До ден днешен си остава загадка защо пилотите не са поставили кислородните си маски, тъй като вероятно са усетили замайване. И дали изобщо това е причината за катастрофата? Сблъсък във въздуха. За съжаление, всеки ден ставаме свидетели на катастрофи между коли по пътищата. Но предполагали ли сте, че такава може да се случи между самолети и то високо във въздуха? Звучи нелепо, но е истина. Полет излита от Ню Делхи за Джеда, докато в същото време казахстански самолет лети към индийската столица. Малко по-късно двата самолета се сблъскват на над 4000 метра височина и, както се досещате, оцелели няма. Основната причина за сблъсъка се оказва грешно тълкуване на указанията от страна на казахстанските пилоти, чието английски не бил особено добър. Вместо да запази височината, казахстанската машина се спуска надолу и следва сблъсък в небесата. Също така тези самолети нямат система за избягване на сблъсъци, която между другото става задължителна именно след този инцидент. Малко като в България, след дъжд качулка. От тогава също е въведено и задължителното изискване за професионално владеене на английски език от всички пилоти по света. В този инцидент конкретно загиват общо 349 души. Конкорд. Това, скъпи приятели, е първият в света свръхзвуков пътнически самолет, който притежава не само уникална скорост, но и доста комфорт. Освен това, той е смятан за изключително сигурен, защото има над 900 000 летателни часа и нито една повреда, камо ли пък инцидент.
Всяко нещо, както добре знаем обаче, си има изключение. На 25 юли 2000 година на летище Шарл Дюгол във Франция, малко парче от самолет, кацнал преди това на пистата, се откъсва, но никой не го забелязва. При излитането гумата на Конкорда минава през него и се пука, а отломките й удрят резервуара на самолета. Горивото започва да изтича и по-лошото, възпламенява се и за секунди целият самолет е обвит в огън. Пилотите следователно губят контрол над огромната машина и тя се забива в хотел в близост до летището. На място загиват 109 души от самолета и 4 от хотела. Този инцидент бележи началото на края за луксозния Конкорд. Веднага всички бройки от него са спрени от употреба с цел проверка на сигурността. 3 години по-късно идва и последният полет за легендарната машина, първо заради създалата се вече несигурност, но и по-важното заради високата цена на поддръжка. Цените обаче са перманентно ниски, ако изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от описанието, за да видите какви оферти сме ви подготвили. Така подкрепяте канала, за което ви благодаря, а иначе промокода за Ardes е The Clashers. Air India 171. Сигурно се досетихте, че класацията е вдъхновена от скорошната авиокатастрофа в Индия на Boeing 787 с 242 души на борда. Само на 190 метра от земята, самолетът започва да губи тяга и така не може да набере височина. Секунди след това се забива в общежитията на медицинския колеж в Ахмедабад. За момента разследванията показват, че най-вероятно става въпрос за проблем с двигателите или неправилна позиция на задкрилките, които по принцип се използват за намаляване на скоростта при кацане. Живота си губят 241 души, като има един единствен оцелял. Той успял да скочи от аварийния изход и се спасил. Това е 40-годишният Висваш Рамеш, който явно е роден под щастлива звезда. Място 11-та се оказало повече от късметлийско, защото аварийната врата точно до него се отчупила от удара и той успява да се измъкне на косъм. Черните кутии вече са открити и тече разследване за доуточняване на причините за трагедията. В случай, че искате да видите още супер интересни факти за самолетите, цъкнете на ето тази картичка. Аз ще ви очаквам направо там.